Здравейте, играчи! Не ме виждате. Защо не ме виждате? Няма да ви казвам, но започваме директно към мача. А вие давайте лайкове, коментари, за да подкрепите тази кариера. Играваме срещу Локо София, моя бивш отбор. Не ме виждате, защото слънцето грее много добре, днеска почивам и не мога сега да заперда тук, че ще ослепея. Болят ми малко очите, но аз трябва да си изиграя този матч. Аз не игра с очи, игра с крака, защото аз съм Владислав Метоев, игра за миньор Перник. Отдолу в описанието ще бъде моят Twitch, където ще помоля всеки един от вас, който иска да гледа редовни стримове Weekend Лига, да се абонира и да ме последва там. Локомотив София срещу миньор Перник на стадиона в Надежда. Това е матча. Следя нещата отблизо в отбора на Локомотив София, тъй като съм играл за този отбор като дете, имам сантименталност прямо него. Към момента аз съм играч на миньор Перник и трябва да си изпълнявам договора, дори имаме амбиции да влезнем в А група. Светослав Диков ще води атаката за Локомотив София, един мой любимец от кариерата, която имах с Локо София, която за съжаление в един момент започна много да ме изнервя и затова спрях. Сейфовете са тук, между другото. Ако има гледаемост, ако има интерес, бих пробвал някой матч. Да видим дали пак ще се възвърне интереса, но беше много трудно и в един момент си изнервих. Давай! Добре, подаде по земя, което е един добър напредък. Сега... Добър е топа! Судър и пропуск! В 12-та минута отбелязваме и първия пропуск в сметката на миньор Перник. Точно аз съм човека, който пропусна. Ето го този удар покрай страничната града. Вратара вероятно щеше да улови този удар. Седми номер ми отива много, много повече от номер 100. Много интересна тази кариера. По-готино е да ми виждате реакциите, как ще реагирам по време на матча, тъй като кеф ми е определено, но към момента този епизод конкретно няма да ме виждате. Светлината в стаята свети много силно, трябва да заперзя, за да го снимам. Само коментари и харесвания на този клип могат да възвърнат канала и така. Желанието е повече, като знаеш, че повече хора са го видяли и харесват това, което правиш. Дори може да напишете ден от седмицата, в който е най-удобно да има клип и да се стремя да има поне един-два на седмица. В ден, който е удобен за всички, за да го изгледат. Тъй като са много важни тези първи гледания, които, така да се каже, издигат, популяризират клипа. И часа, разбира се, в който е удобно да бъде. Аз обичам да ги пускам по обяд, но понякога се случва и вечер. И удар на Светослав Диков, който минава покрай напречната града този удар, но отчитаме няколко вече удара, които има на сметката си Локомотив София, а ние имаме само един. По-добре си подават, по-добре владеят топката и определено днеска е трудно. Сега да видиме. Айде, дай-я! Аз съм човека, който ще ти подаде. Давай! В тази ситуация се чудех дали да подавам по въздух, дали по земя. Видя го с периферното зрение, че трябва да бъде по земя. Ще има нарушение в опасна близост, извършено от номер 10 от нашите. И тук според мен нещата могат да бъдат много страшни за нас. Някакво леко съприкосновение имаше там. Често допускаме голове от такива статични положения и ето го гола. Шок обележи 1-0 за Локомотив София. Подплатено е това предимство във всеки един показател и с гол. Ето го още веднъж, това изпълнение е брилянтно изпълнение. Нямаше никакъв шанс нашия вратар да реагира. Изключително красив гол и 1-0 за Локомотив София. Това е един от мачовете, сравнения между двата отбора, да видя дали като цяло дали мога да отида в Локомотив София, дали има смисъл, тъй като
ще е още по-реалистично, тъй като съм играл там. Играл силно казано, тъй като съм бил юноша, по-скоро съм тренирал, бил съм дете, но все пак, пак има някаква връзка с този отбор. И щеше да бъде интересно да, да се свържа с него. Възможно е това да се случи. Светослав Диков излиза, Милев влиза. Към момента мисля, че не съм заменен. Аз се опитвах и да не се моря много в... да се връщам назад и така нататък. А да запазя сили за възможност като тази. Възможност за Локомотив София и 2 на 0. Заслужения успех вече е подплатен и с втори гол. Милев бележи резервата на Светослав Диков. Меме смениха в 90-та минута. Защо ли? Нямам никаква идея. Едва ли нещо ще се промени в останалите 2 минути, но щом така е преценил треньора, така да бъде. Аз видях днес, сверих си часовника, така да се каже, видях, че Локомотив София е на добро ниво, не по-лошо от това на Миньор Перник. Нека видим и класирането. Ние сме на трето място, въпреки тази загуба, която допуснахме. Локомотив София е на 12-та позиция, но много са... Всичките отбори играят като домакини добре в това първенство. 18 мача, 11 гола за мен е първи сезон. И това е една добра статистика. Излизаме срещу Каряна Ерден, които са на 6-то място. Важен е този мач, защото иначе ще ни изместят. Всичко е в нашите ръце. Да държиме това трето място. Нека видим ЕФБет Лига. Лудогорец е на първо място, на второ е ЦСКА, на трето е Левски. Кой е на най-долните позиции? Септември, Симитли, Литекс и Етър. Здравейте, приятели! Добре дошли! Каряна Ерден и Миньор Перник у стадион Каряна. Задължителен успех за нашите, за да не изпуснем третото място. Трето място, което дава право да се изкачим в ФБет Лига. Много е важно за нас да не губим днес, но ще е много трудно. Всеки един от домакините в родните първенства играе добре. Като гости се виждат проблеми при всички. Много съм свеж, тъй като изразходих малко сили в миналия матч. Реших да не гоня по целия терен, а да си чакам само в предни позиции. Така или иначе нямах достатъчно подкрепа, не мога и сами да си асистирам. Това подаване ще се получи. Ето го и моя пас и удара. Пропуск на номер 9. Ето го това подаване. Изиграх я перфектно, но нашият играч не можа. По земя, по земя свали, бе, човек, бе. Защо го правим винаги трудно, бе? Защо винаги, бе? Трудно е, приятели. Трудно е, приятели. Няма лесно, но затова па ще е интересно. Не съм и малко головете за толкова млад играч, но не е лесно. Виждате и самия отбор има какво да се желае. Понякога имаме възможности, друг път е трудно. Ето сега трябва да го изведа. Извеждам го перфектно, дано тоя път да вкара. Не може, не може. Номер 9 не може да вкара. Вече два пъти му асистирам. В България футболистите много обичат да казват, играеме мач за мач. И аз играя мач за мач. Дай ми я... Сега трябва да центрирам, но бързо ми я отнеха. Айде, номер 9. Рано подаде, бе, човек. Рано подаде. С тебе не имаме никакъв колектив. Въобще не може да се разбереме, бате. Въобще. Ако я задържи малко, веднага се изстрелвах и веднага ми я даваш и я вкарвах. Няма, не става. Не имаме футболисти. Сега ще я дигнат пак. Не я дигай, бе, бате, бе. Глей, какво става. Няма да тичам за вас, бе. Няма да тичам за вас, бе. Знам, че не е колегиално моето поведение, но просто се изнервям. Искам хората да почнат да играят от моят отбор. Те не играят. Той и аз не играем. Каряна Ерден ще ни победи. Гол в 90-та минута. И нещата за Миньор Перник отиват на много, много зле. Целият стадион е на крака. Абсолютно заслужено, бих казал. Отново сгубиме. Втори пореден матч.
И то в последните секунди буквално на матча. Не можахме да играем нашата игра, нямахме, не можехме да владеем топката. И ето как загубихме. Ето го това положение. Страхотен удар там, никакъв шанс за вратара, клиничен завършек от нападателя на Кариана Ерден и резултатът е 1-0. Брилянтна ситуация за отбора на Кариана Ерден. Отпразнува подобаващо играчът на Кариана Ерден тази победа и сега ще свири последния съдийски сигнал. Здравейте, приятели, добре дошли. Излизаме като гост на Хебър Пазарджик. Отново сме гости, ние като гости не можем да играме, не можем да вземем победа, но пък да се надяваме после да бъдем домакини повече мачове. Нещата са много сложни за нас в момента. Не чак толкова. Не сме далече от третото място, но все пак като губиме и като не сме в добра форма, леко се обезверявам. Нека видим дали днес поне ще мога да направя нещо ключово. За сега не сте видяли нищо от мене. Но какво да направя? Нямам подкрепа. Стоя си сам отпред. Забит като кол. Е, сега могат да ми я подадат, но просто няма как. Нямат нужните качества, вероятно. А когато трябва, аз я давам. Ето сега. Не беше добър удар, но все пак виждате как става с комбинации, с бърза игра по земя. Абсолютно не е толкова трудно, но нашите просто не могат да играят по този начин. Много рядко им се получава. Може би трябва да фърлям и повече усилия да се връщам по-назад, за да изнасям. Но пък ако не вкараме, така ще ме сменят в 50 някоя минута 60-та. Хайде сега! Ето, пак ще я дам аз. Дая. Удар и пропуск. Този пропуск го отчитам като една сериозна моя грешка, тъй като ударът ми беше много силен. Но отново съм човека, който, така да се каже, влезе дейно в контракцията и ударът не беше добър. Но вече отчитаме две възможности за нашите. Като че ли съм само аз в този отбор? А трябва всичките момчета да се дигнат и да играят. Сега ще центрирам и го правя по най-добрия начин. 1-0 за Миньор Перник. 12-та минута. Печеше се гола. Илиев бележи. И най-накрая отбора на Миньор малко да се успокои, тъй като вече два мача нямаме гол. Ето по какъв начин стана ситуацията. Това е една триходова комбинация. Ето го паса към мене веднага, без да се бавя. Перфектно центриране, точно на кръка на номер 10. Свари защитата на Хебър неподготвена и най-накрая мога да бъда щастлив и от себе си, и от отбора, че отбелязахме този гол. Явно трябва да фърнам повече усилия и назад, и напред, за да може да се случват подобни игри. Опитах се два мача да пестя сили, да чакам възможности в предни позиции, но нямаше никаква подкрепа от нашите и не се получи нищо. Тук аз бях този, който сгреши, но за щастие нашия вратар спаси. Удар на Хебър и гол. 1-1. Ужасен гол. Рикошет ли имаше? Какво имаше? Не знам. От тази ситуация Гаджев бележи. Не мога да повярвам. Нека видим още веднъж ситуацията. Какво се случи, въобще не разбрах. Подхлъзна се и имаше някакъв минимален рикошет. Вратара не можа да реагира. И отново сме в позиция нокдаун. Добро спиране от мене. Добър пас. Изчакай ми я, подай на мене, бе, човек. Сега ще стане ли нещо? Не. Еми ще ги ритам, защото не получавам никакви пасове, когато искам. Затова съм един груп играч, нервен. Изчакай ме, дай ми я, пак. Айде, тръгни де.
Добре, как да стане бе? Как да стане бе? Олигофрен ли си бе? Еми нема, ще ме изгонат, бате, ще ме изгонат, защото вече се изнервям. Като не ми подават кола искам, е това е. Оставам ги с човек по-малко. Да, защото съм тъп, ама и те са тапанари. Айде. В Перник сме такива. Безразсъдни. Понекога. Малко импулсивни. Луди хора. Луди, луди хора. АМГ отбора. Луди, луди хора. Сега ще ни бият. Ей, какво да направя? Съжалявам. Малко съм глуповат футболист. Млад още. Гори, ври, кипи. Ама няма, 2-3 пъти ме изнервиха в много ключови ситуации. Аз седа, чакам, паса по земя, паса отива по въздух в неточна позиция и си изнервям. И това е. И Хебър с възможност. Браво на вратаря, бе. Браво, бе. И отново вратаря. Браво. Абсолютен герой на мача е нашия вратар днес. Това беше от мене, приятели. Това беше от мене. Една асистенция се отчетох в този епизод. Играх срещу отбора на сърцето си. Беше труден епизод за мене. Изкарах и червен картон, но дадох всичко от себе си. И това е, това е. Долу в описанието ще бъде моя Twitch, където често стримвам. Така че тези, които искат да ми помогнат и да ме последват и да ги гледат епизодите, т.е. то не са епизоди, то са си цели серии с CS, с FIFA, с други игри, да последват описанието и или пък да последват първия коментар. Ще бъда доволен и на това да коментирате всеки един клип, тъй като така ще ни помогнете да бъда по-напред, да победим този алгоритъм, защото вече той ме побеждава, тъй като не съм много редовен. Миньор Перник е на 7-мо място, но с така много големи шансове, амбиции и възможности за третото място, което ще даде право да се изкачим по-нагоре. Аз имам 11 гола, виждате, отбора ми има само 19, само 19, защото много от отборите имат повече, да не говорим за челните отборите в челната позиция. Никой обаче не ми подпомага. Защитата ни е добре. 14 гола сме допуснали, но не знам, не знам как ще се бориме с отборите до третия. Ще трябва борба сериозна. Хайде, приятели, чао от мене, до нови срещи, ще се видим пак.